тази вечер няма да изневерим на себе си и отново ще говорим за пари и инвестиции, но пречупено през един по-различен ъгъл. Тази вечер ще говорим за отношението на българите към парите. Темата не е злободневна, не е сред водещите заглавия на медийните издания, но е изключително важна. Ще ви кажа и защо е важна. Има един голям парадокс в българското общество. Вече 20 години се стремим към един по-добър жизнен стандарт, но не обичаме да говорим открито за пари, за личните си успехи и неуспехи. Фобия, примесена с немалко доза страх. Успелите българи не обичат също да говорят за личното си богатство, какво да говорим пък за споделяне на личен опит в управлението и запазването на личното благосъстояние. Още по-странно е, че в едно модерно общество, каквото несъмнено е българското, се води още дебат на тема защо не обичаме успелите хора и защо двигателят на икономическия прогрес в България, каквито без съмнение са предприемачите, продължава да не се ползва с уважение от обществото ни. 20 години след промените, а обществото ни сякаш продължава да не прави разграничения. Нищо, че в стопанския живот на страната ни се включи изцяло ново поколение бизнесмени. Нищо, че има хора, които останаха на повърхността на пук на трудностите на прехода и последвалите години на бърз икономически растеж и също толкова бърз икономически срив. Сякаш извървяхме последните 20 години на празно. Може и да е пресилено, но всичко това са белезите на едно все още незряло в пазарно отношение общество. В крайна сметка, отношението ни към парите определя бизнес модела на всяка компания и нейното управление. То прозира и във всяко едно наше действие в условията на пазарна икономика. Добър вечер, вие сте с предаването за пазари, финанси и инвестиции, Сделка на седмицата. Аз съм Делян Петришки. Наистина ли извървяхме на празно последните две десетилетия и променя ли се отношението ни към парите през годините? По тези и други въпроси днес ще разговаряме с Камен Колчев, основател на Елана и сегашен главен изпълнителен директор на Елана финансов холдинг. Той е един от пионерите в българския небанков финансов сектор. Гледната точка на бизнесмен от новото поколение ще потърсим от Александър Дурчев, основател и главен изпълнителен директор на All Channels Communication Group. С антрополога Харалан Александров разговаряме за социалния аспект по темата за парите и българите. Останете с нас. Започва Сделка на седмицата, но преди да започнем разговора в студиото, вижте част от архивния филм на Българска народна банка «Златното доверие», предоставен на телевизията от самата институция. С този устав, написан на ръка, с старовремски завъртулки и подписан от руския императорски комисар в България, княз Дондуков Корсаков, на 25 януари 1879 година, се полагат основите на Българската народна банка. На 27 май е утвърден закон за правото на сечене на монети, с който се създава националната парична единица на България. Член 1. Правото на сечене на монети принадлежи изключително на държавата. Народното събрание, по предложение на министъра на финансите, определя количеството и вида на монетите, които ще се секат. Член 2. Монетната единица в България е левът, който се подразделя на 100 стотинки. С член 3 и 4 се постановява съществуването на златни, сребърни и медни монети и се определят техният вид, размери, тежест и съдържание на златото и среброто. Сметките на държавните учреждения и на частните предприятия започват да се водят само в левове и стотинки, а не в франкове и сантими. Решителните първи стъпки на БНБ и новия закон за сечене на монети обаче не се възприемат еднозначно от българското население. Бедни, наплашени, недоверчиви към нововъведенията, повечето от българите се отнасят предпазливо към банковата институция. На нея и предстои нещо не по-малко трудно от всички останали действия през тези години – да обезпечи себе си с доверието на българина. Покритие по-скъпо и от златото. Казвам добър вечер на Камен Колчев, който едва ли има нужда от представяне. Само ще повторя, че е един от пионерите на небанковия финансов сектор в България, който създава своята компания веднага след 10 ноември. Добър вечер. Здравейте и добър вечер и на вашите зрители.
Като начало искам да ви попитам как стана така, че от едно затворено общество, каквото беше нашето преди 89-та година с забрана върху стопанската инициатива, разполагане с чужда валута, изведнъж за не по-малко от година, изведнъж всички започнаха да говорят за сделки, за бизнес, станаха предприемачи. Какво роди свободата в първите години на прехода? Моето лично обяснение е ефекта на махалото. От едната крайност, когато всякаква инициатива лична беше забранена или почти забранена, махалото отиде в другата крайност, когато всеки се опита да компенсира липсата на подобна инициатива в последните 50 години или поне през съзнателния си живот. Един такъв ефект на махалото е нормален. Отделен въпрос е доколко е полезен, защото така както едно общество едва ли може да се развива без стопанска инициатива, така едва ли може всеки да е предприемач и всеки да развива някакъв бизнес, просто защото няма място за толкова бизнес в една икономика. А иначе стремежът към развитие, към стопанска инициатива, към развитие на определен бизнес, на определен продукт е нормален и всяко едно нормално общество, съществена част от това общество генерира подобни идеи и развива бизнеси. И всъщност това са хората, нека ги наречем предприемачи, които движат обществото напред, които генерират доходи, които генерират работни места, създават работни места, което пък генерира доходи в социалните системи. Така че това е начинът, по който работи една нормална икономика. И от и нищото скочихме в другата крайност и всъщност последните 20 години са период, в който нещата си идват на място. За мен е кризата сложи окончателно края на прехода. И тези бизнеси, които оживяха след кризата, за мен ще оживеят още дълго. Добре, какво означаваше думата инвестиция след промените и какви трансформации тя претърпя през последните десетилетия? След като... Инвестицията винаги е била една и съща. Инвестицията е влагане на пари в някаква идея. Отделен въпрос е как се правиха инвестициите, кой ги правеше, колко се правеха. И това наистина претърпя огромни метаморфози последните 20 години. Разбира се, в началото, гледайки как изглеждаш нещата на Запад, изглеждаше много лесно. Всеки да още повече да в едно неразорано поле, където нямаше никакви бизнеси, никаква конкуренция на пазара, изглеждаше много лесно човек да започне и много бързо да успее. Някои го направиха, къде по-успешно, къде не толкова. Другата метаморфоза, която видяхме, е в идеята за лични инвестиции, за това как ние познавахме само депозитите, поне лично аз, по това време, след което видяхме, че пари могат да се инвестират в собствен бизнес, в дялове в предприятия, след това и на борсата, след това и на външните борси и пазари. Научихме болезнено урока, че освен да се печели, там може и да се губи. За съжаление, повечето уроци ги научихме в движение и доста болезнено, но в крайна сметка, може би това пък ще направи уроците трайни. Вие се насочвате към една дейност непосредствено след промените 10 ноември, която определено е неразорана нива през онези години и всичко около нея като че ли витаеше в хаос. Слаба регулация, слаба държава, политическа криза, лоша и влошаваща се стопанска инициатива, бизнесмени, които обещаваха лесно и бързо забогатяване, много измамени хора, сякаш обществото ни разбра погрешно идеята да разполагаш сам със своята съдба и с личните си финанси. И за да не говорим абстрактно за обществото, може ли да споделите с какви идеи тръгнахте да създавате този бизнес и защо вие не се подлъгахте по този наклон, след като наистина годините и липсата на държавата предразполагаха за едно подобно развитие на бизнес? Липсата на регулация винаги е давала възможност за опити за правене на свръхпечалби. Всъщност, начините за регулиране на пазарите са два. Единият е регулации, които държавата налага, а другият е саморегулирането на пазара. При един млад пазар саморегулацията липсва и като няма и държава, общото изпадаме в ситуацията на първоначално натрупване на капитал или див капитализъм, модел 19 век, щатите, примерно. И видяхме това и в България. Така че точно както преди два века в Америка, така и сега в България имаше хора, умишлено ги наричам бизнесмени, не съм съгласен да бъдат наричани така, имаше хора, които обещаваха на реални неща,
Повечето от тях с ясното съзнание, че откровенно лъжат хората. Друга част, може би, с илюзията, че могат да го постигнат. Но в крайна сметка се видя, че това не може да се получи. И не се случи. Повечето от тези хора отдавна сме ги забравили, няма ги на пазара. Пазарът се самоочиства. Това е едно основно качество на пазара, че той се самоочиства от нереалните играчи. Смисъл на регулациите и на саморегулиращите се организации на пазара, на пазарните участници, са за това да помогнат това самопрочистване на пазара и да не допуснат тежки изкривявания, на които се нагледахме последните 20 години. Но в крайна сметка това също е за мен етап, който до голяма степен е приключен. Пазарът вече е доста улегнал. В България има реална конкуренция, не само на финансови, във всички пазари. Има доста добра регулация. В това отношение влизането ни в Европейския съюз допълнително вкара доста ред, от което имахме нужда безспорно. В редица отрасли наблюдаваме много активна саморегулация, което също е изключително полезно. Ето в финансовия сектор виждаме една асоциация на банките, в нефинансовия, примерно една асоциация на строителите. Една строителна камера е изключително добър пример за това как един сектор може да се саморегулира. И това само показва резултати. Тук ще ви прекъсна за кратко, за да погледнем към темата под ъгъла на социалната психология. Първата част на интервюто на Иван Нончев с Харалан Александров решихме да се казва лукс на кредит. Вижте защо. Как се промени отношението на българина към парите през последните две и малко повече десетилетия? Какво научихме за тях и какво забравихме? Доста драматично се промени, като следваше една особена пулсация между напускане на традиционната добродетел на спестовността, с която се отличаваше културата на дефицит. Нали, имаше пари, но нямаш какво да се купи. Хвърлихме се в не така без насърчаване отвън от гледна точка на банковата експанзия, кредитната експанзия, по-точно рекламата, живеенето на кредит в тази култура на харчене. Изведнъж парите спряха да са ценност, станаха сякаш много достъпни, можеше всеки да си купи всичко на кредит и хората сякаш повярваха, че са богати в този виртуален свят на виртуалните пари. И сега в момента мисля, че съм в режим на отрезвяване, до някъде на депресия, до някъде на ушешавяне, но има едно плахо връщане към, бих казал, традиционните добродетели на спестовността, която бяхме напуснали и до някъде презряли в периода, в който попаднахме в клопката на кредитната икономика. Имам предвид на потребителските кредити, нали? не на кредити, инвестиционните кредити. Темата за спестовността и разхищението стана особено актуална през последните месеци, особено с оглед на това, което се случва отвъд южната ни граница. Що се отнася до България, всъщност на фона на така европейската общност, спестовна нация ли сме? Мисля, че да. Мисля, че по-скоро сме спестовна нация от сравнение с останалите култури. Това е много интересно. Ние късно влизаме в модерната история, включително в... Разбира се, не сме част от протестантската цивилизация. Не може да се говори за протестантските добродетели на трудолюбие и спестяване и реинвестиние в Веберов смисъл, но определено все още не сме напуснали тази идея, че е добре да притежаваш парите си. И в този смисъл смятам, че това е здраво. Значи, като стана дума за Гърция, съвсем наскоро, понеже има проект в Ивайлов град, на празника на града се изсипа една голяма тумба Гърция, аз си говорих с тях. И още взето те бяха дошли от една страна да видят как оцеляват хората в фалирала държава, както си един приятел да видят бъдещето си, как се живее бедност. Но от друга страна да разберат какво е това, което прави България икономически стабилна. И на някакво ниво това е културата. Няма никакво съмнение, че има много възможности за влияние от страна на икономическите политики, от страна на правителствените политики, но в крайна сметка това е въпрос на индивидуален избор. И забелязвам как, понеже ми се налага да работя по консултантската ми работа с предприемачи и с хора, които са бизнеса, как започва да се преосмисля социалните статуси, свързани с потреблението. Например, имаше един период, в който беше много трудно да разбереш кой е истински богат, в смисъл, че притежава парите си, кой просто живее на кредит и харчи щедро. Сега това почна да се намества. Хора, които изглеждаха, имаха доста скромен стандарт, в смисъл, че не караха поршета и не се обличаха в твърде скъпо,
изведнъж се оказаха много по-устойчиви, много по-здраво стъпили в икономическата и в социалната среда и някак почна да се връща уважението към тях. Аз съм бил на такива разговори, в които млад човек, отгоре до долу облечен на кредит, с скъпи часовници, се подиграва на един човек, който казва, че е скрит милионер, нали? Ти, как не те е срам да ходиш така? Какъв бизнесмен си? Ти трябва да караш скъпа кола, нали? Не може, трябва да харчиш по 1000 лева на ден, докато сега дойде да му иска съвет. Нали? Аз понеже съм етнограф и наблюдавам тези дискретни интеракции, как да се оправи след като е напълно фалирал. Има ли българското общество традиции в инвестиционната култура, ако изобщо можем да говорим за такава? И какво всъщност разбира средно статистическият българин под думата инвестиции? Не съм правил систематично проучване, но интуицията ми по-скоро е, че няма. И че инвестиционната култура се движи между изключително консервативен възглед, значи инвестираш в недвижимости, нали, общо взето, или в земи, до фантазиите, че можеш бързо да забогатееш от игра на борсата. В този смисъл отношението към парите наистина е някакси неустановено. Имаш един период, в който изглеждаше, че те наистина имат, както така Франклин на времето казва, плодовита природа. Колкото повече, толкова повече. И се превърнаха в инструмент за осъществяване на фантазии. Докато се, както потребителски, така и инвестиционни хората вярваха, че ако парите им са в оборот, постоянно се въртат от някакъв фонд, вероятно високо рисков най-често, вероятно забогатяват. Попарването беше доста тежко и сега като че ли започваме да се връщаме в реалността, това връщане винаги е депресивно, но започва да имат истинската си цена, истинската си стойност. Тоест започва да има, грубо казано, по-голямо съвпадение, аз не искам да влизам в метафизичните разговори за природата на парите, между някаква реална ценност, смисъл на value, и между тези странни символи, които представляват парите, особено в електронизирани им вариант. Нали? Те са вече съвсем безплатни. Така че по-скоро има отрезвяване и има нормализиране на отношението и връщане към консервативната традиция. Надявам се това да не доведе до изключителна плахост, когато дойде време за следващите растеж и има нужда от повече инвестиционна смелост. Тепърва в интерес на истината трябва да се развива инвестиционната култура и много се надявам, че хората, които така смело се втурнаха и още взето загубиха пари, ще се потрудят да се образоват в това отношение. Частният бизнес понатрупа така сериозен опит през последните десетилетия, премина и през сериозни сътресения. Как стои всъщност българският предприемач на фона на своите европейски колеги? Конкурентоспособни ли сме поне от гледна точка на това какво е отношението и мисленето за бизнеса? Много ми е трудно да преценя, тъй като нямам опит от първа ръка, но от хората, които познавам и с които работя в областта на развитието на селските райони специално, мисля, че доста бързо се учат предприемачите. Хора, които имат този хъс на предприемачеството. Предприемачеството е способността да обновяваш света, да инвестираш собствената си фантазия, желание, страст и, разбира се, ресурс в него и да искаш да го промениш. Изненадващо бързо, там където, разбира се, не са обезлюдени селата, започнаха да виждат по нов начин ресурсите около тях. Например, пустеещите земи, които вече не пустеят в голямата част от България. Много бързо се ориентираха в земеделските субсидии, както виждаме се доста активни политически, започнаха да правят не лоши проекти. Основният проблем, разбира се, е с отсъствието в нашата култура на този тип дисциплина и самодисциплина, което изисква напасването към бюрократичните правила и процедури на европейските програми, но това се учи, това се случва. Така да се каже, има сериозно развитие от гледна точка на дребните и средни предприемачи, които виждам по места. Иначе за големия бизнес не смея да се произнасям, тъй като нямам опит от първа ръка с големите предприемачи. Ето ни обратно студиото на Сделка на седмица, където разговаряме с Камен Колчев. А темата е отношението на българите към парите и значението на думата инвестиция през последните години. Така ли, спестовността беше заменена с показността, с лукса. Защо се случи това през 90-те години? Сякаш алчността обхвана ли обществото през това десетилетие на преход? Но като цяло всъщност и тази алчност на обществото не е чак толкова лоша и за вашия бизнес като цяло. Аз ще си позволя да не се съглася с вас. Не смятам, че алчността е обхванала обществото. Алчността в показния вид обхвана много малка прослойка от обществото, но тъй като тя е много видима и боде очите, както се казва,
едва ли не оставаме с впечатлението, че всички са станали много общи. Това не е така. Българина като цяло е спестован. Аз напълно подкрепям това, което господин Харланов каза. Българина е спестован и винаги е бил такъв. Ако щете, дори в период на криза, последните две години депозитите на населението растат. Факт. Тоест, българина намира начин, дори в криза, в тежка криза, когато приходите намаляват, когато по-трудно се живее, да продължава да трупа пари за черни дни. А това, че имаше и вероятно продължава да има и винаги ще има хора, които парадират с това, което имат или може би дори с това, което нямат, са взели на кредит, това го има по цял свят. В крайна сметка Денис Родман току-що фалира, харчейки безумно парите, които е спечелил. Той доста е спечелил. Тоест не се различава много от развитите... Аз не смятам, че това, което виждаме тук е по-различно от това, което има в другите страни. Там просто обществото е намерило начин да изолира тази показност, да ни обръща толкова внимание, включително и медийно, и някакси да игнорира, просто защото е ясно, че тя не е състоятелна. Не знам защо ние се вглеждаме преклено много в този лъскав Мерцедес или оная лъскава къща. Те са преходни. Особено когато са собственост на хора, които нямат съдържание и зад които няма реален бизнес. Отново се връщам на това, което предишното интервю цитира, че в крайна сметка не винаги хората, които имат успешен бизнес и силен бизнес, може да ги види, да ги разпознаете на улицата по това, че карат лъскава кола или са облечени много, много помпозно. Напротив, истинските хора няма да ги забележите с това, а с начина им на говорене, с начина на работа, с това как се развива бизнеса им. А това не се вижда на първи план, това не се вижда на улицата. А добре, какво наследство ни оставиха годините на прехода от гледна точка на инвестицията и отношението ни към парите? Някакси... Не би говорил за наследство, по-скоро за натрупвания. Натрупахме опит. Отново казвам, натрупахме го по най-болезнения възможен начин, по принципа на пробите и грешките, с много загуби. Освен това, нашия преход съвпадна с един период в глобалната икономика, характерен с голямото харчене. В крайна сметка това, че много, много пари се харчиха и много пари се харчиха на кредит, не е характерно за България само. Това се случи в Америка, това се случи в Европа, това се случи в цял свят. И в момента всички говорят как трябва да затягаме коланите и да връщаме заемите от последните 20-30 години на държавно ниво заемите и в личен план заемите. И това се случва навсякъде. Ние го усещаме по-тежко, може би, защото нямаме толкова натрупване, колкото, да кажем, една германска икономика, която е трупала няколко стотин години. Ние сме натрупвали, тези, които са успели да натрупат и са разбрали, че трябва да натрупват, сме натрупвали последните 10-15 години, което е крайно недостатъчно и затова усещаме кризата по-тежко. Иначе задлъжнялостта на западните икономики е даже по-тежко, отколкото на българската. Но няма криза на ценностите. Но там ценностите вече са установени. Нещо повече. Аз мисля, че кризата на ценностите, която настъпи с прехода, решаването на тази криза и преодоляването на тази криза е катализирано от икономическата криза, която в момента преодоляваме малко по малко. Тоест, ценностите си идват на мястото. Искам да ви благодаря за интересния разговор. Здравейте отново, вие сте с предаването Сделка на седмицата. Днес обсъждаме темата за отношението на българите към парите и за значението на думата инвестиция през последните десетилетия. В студиото вече Александър Дурчев, основател и главен изпълнителен директор на All Channels Communication Group. Добър вечер. Добър вечер. Като преход от прехода, искам да ви попитам, лесно ли се правят пари и какво означава всъщност израза да правиш пари? Много интересен въпрос за начало. Парите се правят лесно, в смисъл те са направени за да се правят лесно. Проблемът е, че се харчат също толкова лесно. В последните години всъщност всички ставаме свидетели на това как хората имат бърз достъп до пари, което им позволява да консумират много. Въпросът е, че това нещо води след себе си проблеми в последствие. Основният проблем, въпреки че не бих искал да говоря за проблеми, да кажем, основната позиция е, че българинът през последните години охлади ентусиазма си към предприемачеството и достъпът му до пари беше твърде лесен чрез кредити от банки. Тоест, това, което беше вълна на
радост в първите години след прехода, че всеки може да бъде бизнесмен и да изкарва пари, лека по лека се охлади и в крайна сметка в момента наистина се налага да плащаме част от тези радости, които имахме преди криза. Добре, тежат ли ни още годините на социалистическия строй и годините на прехода в отношението ни към парите и като цяло към инвестициите? Ами, за съжаление, аз ще трябва да отговоря съвсем положително. Това естествено е мое мнение. Мога да дам пример от моята работа. И това е свързано с закона за радио и телевизия, който до голяма степен и един от факторите, който допринася за отношението към бизнеса, към успелите хора. Какво означава? Какво означава? Това означава, че ако сега във вашето предаване спомена няколко марки, най-вероятно ще бъдете санкционирани от СЕМ. Възможно да загубите лиценза си след поредното наказание. Тъй като ние мислим това, което гледаме по телевизията, всъщност това е един феномен, който от десетки години вече съществува. Всички ние всъщност формираме мненията си от мас-медиите. Когато в медиите няма позицията на бизнеса, който е основната движеща сила, това е основният генератор на брутен вътрешен продукт, което пък е мантрата на съвременната икономика, когато бизнеса не може да бъде позициониран там, не може да се чуе мнението му и то позитивното му мнение, тогава имаме проблем. Имаме проблем на неприсъствието. Хората възприемат, успелите хора възприемат бизнеса като тези, които правят бели, тъй като една компания може да се появи в телевизия единствено когато направи такава беля. Станахме свидетели с една туристическа компания как фалира. И това изкривява отношението на... Това изключително много изкривява отношението, тъй като е една еднозначна информация, която хората всъщност получават. Те получават негативна информация за нещо, което всъщност въобще не е негативно. Добре. Естествено, има фактори, обективни фактори, свързани с прехода, свързани с всичките слухове, които вървят за това как е започван бизнес в първите години на прехода, които аз дори не искам да коментирам, тъй като това до голяма степен... Добре, но вие сте представител на наистина нова вълна бизнесмени и според мен това вече малко или много ще очумява във времето. Ами, аз се надявам да очумява, защото това е една поредното извинение като турското робство, което нещо случило се преди много години, което е причина за нещо, което се случва сега. И затова аз не искам да говоря, тъй като да, моя бизнес се развива от 10 години и общо взето е чисто от всякакви подобни влияния, за което аз съм изключително щастлив. Ти споменахте така в началото за лесните кредити, лесните пари и изобщо широкото харчене. Но даваме ли си реална стойност за парите? За това какво стоят за парите като, и като стойност и отношението ни към паричните, или отношението ни към паричните знаци граничи с някаква маниакалност? Това на всяка цена да имаме, но, не, но без да си даваме как са изкарани и с каква цена са изкараните. Ми вижте, маниакалност трудно може да се говори. Може да се говори за потребности, тъй като ние имаме някакви потребности, които задоволяваме. Факт е, че рекламата, пиара, с което се занимаваме и ние всъщност до голяма степен влияят върху тези потребности. Колкото и много пари да прави един човек, винаги се намира някой, който успява да намери нови потребности, които да му предложи. Когато си купите скъпа кола, идва момента, в който искате да си купите скъпа яхта, понеже някой друг има или просто сте видяли някъде реклама, след яхтата идва самолета, след самолета не знам какво друго идва. Така че да, ако говорим за маниакалност, може би подобна мания може да се появи. Въпросът е, че хората все повече наистина така се подхлъзват по... по това на надолнище, на преследване на все повече и повече потребности. Хората са се превърнали наистина в едни консумиращи създания, които естествено движат икономиката. Затова не са виновни хората, не са виновни рекламните агенции, не е виновен и бизнес. Просто такава е. Да, просто така са случили нещата. Всъщност това, че ние мерим успеха на нашия бизнес и бизнеса, глобалния бизнес с ръст, означава, че ние трябва да продължаваме да консумираме. Когато това се промени и се почне да се измерва удовлетвореността на хората, които работят в дадена компания или в дадена държава, нещо, което за радост започва да се чува вече в международните среди, тогава най-вероятно подобна аномалия просто няма да съществува или няма да бъде толкова обострена. Интересна гледна точка тогава. За вас какво са парите? И за мен парите са средство. За мен парите са средство да наистина да мога да покривам
да мога да покривам контролирани емоции и желания и да успявам да направя това с моя екип. Да мога да функционирам като компания нормално, хората да се чувстват щастливи там и наистина да имаме стабилност и увереността, че ще има утре. Искам да ви прекъсна тук, да направим една малка пауза на разговора ни, за да се върнем отново към Хараван Александров и втората част на интервюто на Иван Нончев с антрополога, който говори за връзката между държавата и икономиката. Вижте интересния коментар на експерта. На ниво държавна политика, безспорно България е така сред отличниците в Европейския съюз, поне що се отнася до средностатистическите така макропоказатели. Тази оптимистична картина обаче някакси не успя да се прехвърли в пълен мащаб върху реалната икономика и върху доходите. Парадоксален ли е този факт или е напълно закономерен? България по силата на културата на зависимост, на така тоталитарната традиция, но в някакси част от функцията на себерегулация е иззета от индивидите, бих казал отчуждена от хората, включително предприемачите е поет от държавата. Това е много стара история, това е общо взето инвестиционният елемент по време на комунизма, беше взет от хората и изцяло контролиран от държавата с нейните грандиозни проекти. Време е държавата да го върне на хората, време е да бъде освободена тази хватка. Аз мога да разбера как размишляват хората, които са в Министерство на финансите и защо този доста свиреп фискализъм и пестовност е на мода. Това наистина прави добро впечатление и може да се окаже, дай Боже, добра политика в дългосрочен план, но не би трябвало да е с цената на твърде големи загуби, социални и бизнес загуби. Действително, факт е, че доста хора, които познавам, избират да закрият или затворят бизнеса си или част от него и да си сложат парите в банка е доста обезпокоителен. Така че, мисля, че трябва много сериозно да се преразпределят отговорностите и задълженията между индивидуалната предприемаческа агенция, в смисъл на agency, нали? В смисъл шумпетериански смисъл говоря за предприемачеството, като за така деструктивна креативност, или агенцията на държавата. Това, разбира се, означава доста сериозна културова промяна. Вие споменахте държавната намеса в икономиката. Този въпрос като че ли е натоварен с един допълнителен така идеологически заряд в страните от бившия соцлагер, който излиза всъщност извън рамките на традиционните спорове, да кажем, между неолиберализма и кейнсианството на Запад. Как се промениха всъщност нагласите на българина и отношението му към държавата като икономически агент? Общо взето от държавата като въобще социален агент беше напълно пренебрегната и в някакъв смисъл се схваща като нещо, което е извън курса на живота. В зависимост от социалната позиция, от достъпа до социална власт, държавата или е дезангажирана с тебе, или обект на експлоатация. Това е много добре изучена материя. Как общо взето напад на забогатяване традиционно преминават текстовете на Румен Аврамов, разбира се, са класически в отношение, в тази култура през преразпределяне чрез държавна власт. Тоест държавата се мисли като някаква паралелна агенция, нещо, което съществува само за себе си, самодостатъчно, което изсмуква ресурс от обществото и което го връща избирателно на онези, които имат привилегията или имат властената позиция да го поискат. Тя всеобщото въображение не седи като агент в икономиката. Тя стои като агент на властта. И това е част от проблема. Мисля, че трябва, ако просветените технократи решат да развият своята практика по добър начин, със само определено трябва да се въвлекат в много по-интензивен диалог с хората от предприемачеството и от света на бизнеса, който да напусне обичайните оплаквания от страна на представителите на работодателите, на профсъюзите и така нататък, и да мине на ниво ценностен дебат по същество. Нали? Докъде е морално да бъдат подкрепени една или друг бранш, една или друга закъсала фирма? Какво означава целият този дебат за преразпределителната справедливост? Как той се проектира в живота на хората? Дали аргументите са демонтологични и телеологични, т.е. утилитарни и прочее, прочее. В момента все още държавата се държи общо взето утилитарно, ако има още някаква етика в нея, извън собственото и бюрократично подцеляване. Тя се държи като корпорация, която винаги действа по целесъобразност за сметка на обществото и намества и очаква да се наместят другите агенти в социума към нейното удобство.
Много се личи в фискалната практика. Нали? Прави се по най-лесния начин или по най-целесъобразния начин, както в момента съответния бюрократ е решил. Значи, това нещо води до задълбочаване или поне до поддържане на дистанцията между икономически актьори и между държавата. Те наистина не са партньори, а са по-скоро противници в тази игра. Това беше и втората част от интервюто ни с Хараван Александров. Сега отново се връщаме към разговора. Искам да те попитам, ти като един менеджер, има ли значение отношението ви към парите спрямо бизнес модела и управлението на самата ви компания? Вие загатнахте преди паузата, че гледате и удовлетвореността на вашите служители. Определено. Мисля, че отношението на всеки един менеджер по някакъв начин рефлектира и се репликира върху хората, с които работи. Лично в All Channels нашата философия винаги е била, че практикуваме Open Book Management, което означава, че всеки един от хората има достъп до финансовите показатели на компанията и участва в разпределяне на печалбата. Идеята ни е, че наистина в крайна сметка всеки един човек допринася за развитието на тази фирма. Всеки един, който допринася, трябва да заслужи естествено съответния дял. Аз не съм привърженик на това, че има един човек, който управлява, един човек, който разпределя. Общо взето, това нещо сме го прехвърлили на хората си. Това, което каза господин Александров, че държавата трябва да премине в ръцете на хората, ние в момента се опитваме да го направим с моите колеги, да предадеме компанията в ръцете на екипа си. Крайна и дава резултати. И мисля, че дава доста добри резултати. Искам да ви питам и друго нещо. Струва ми се, че днес в България на ниво предприемачи съжителстват три типа бизнесмени, хора, които са натрупали опит преди 89-та година, хора, които са създали своите компании по време на прехода, 90-те години казано, и хора като вас, които сте започнали бизнеса си след 2000-та година. Как си съжителствате на бизнес полето и има ли разлика в менталитета на тези три типа предприемачи? Изобщо може да говорим за такова разграничение, разбира се. Мисля, че да, бихме могли да говорим за подобно. Пречупано през призмата и на парите. И на... Да, разбира се. Бихме могли. Естествено, че бихме могли. Не знам доколко точна е тази вододелна граница, но да, бихме могли да говорим за три менталитета дори на управление на компании. Не бих казал и не бих могъл да твърдя, че нашият подход, говоря за мен и за колегите ми, е верния. Той е много експериментален и много адаптиран към поколението, което расте в момента. Хора, които са много отворени, много флексибилни, много свободни в разбиранията си. Хора, които са имали бизнеси преди, са стартирали бизнеси си преди 2000-та година, естествено имат своите особености, които ако те са оцелели до днес, означава, че имат качествата, възможностите и наистина са качествени и са успели да построят и да задържат нещо важно. Така че да, може би има такова разделение. Искам да ви задам един друг въпрос. Да се върнем към личните финанси и управлението на личното благосъстояние. Днешно време предлага купища инвестиционни възможности и застраховка на и съответно и увеличаване, ако при определени възможности и познания на личното благосъстояние и защита от рискове. Може ли споделите вашия опит? Какво правите с личните си спестявания и как се застраховате от загуби? Да. Вижте, това е един много интересен също въпрос. Аз опитвам да вярвам на така предприемаческите си възможности. Не вярвам, че парите в сметка или парите, които са дадени за застраховка, са работещи пари. Съжалявам, това е мое мнение, ако разочаровам някой, но аз вярвам, че всяка един лев, който има, би трябвало да бъде вложен, за да може той да бъде жизнен. Дали той се увеличава или не, но той е на място, където наистина може да донесе до някакво благо. Парите в банка са пари, които водят до печалби на банките. Парите, които са дадени за страховка, са пари, които водят до увеличаване на благосостоянието на застрахователния бизнес. Така че това е моята философия. Инвестиции в бизнес, да работят. Да, абсолютно.
Ние отворихме края на въвеждащото видео, че Българска народна банка има нелеката задача да изкове доверието на българите към българския лев, тогава прохождащ български лев. Според вас, българите, доверяваме ли се на лева и лично вие каква валута предпочитате и от какво зависи доверието ви към дадена валута, стабилността и към... И честно ви кажа, не съм се замислил толкова дълбоко, тъй като работиме в България, работиме в лева. Лева е валута, която е обвързана с еврото, поради валутния борд, което е прави значително по-стабилна. Да. Дава гаранция. Естествено, имаме международни клиенти, с които работим в евро, но на този етап от преди 90-те, преди 2000-та година, преди голямата криза, от тогава не е имало подобно сътресение. Чуха се някакви слухове, припадане на борда, каква скрита инфлация имало, но в крайна сметка това са неща, които... Имаше и опити за бутане и на борда. Даже, да, имаше и опити за бутане на борда, но в крайна сметка мисля, че валутата е достатъчно стабилна в България, доколкото виждаме си плаща задълженията към външния дълг. Да, верно, икономиката не е най-жизнената, все пак и времената са такива, така че мисля, че лева е нещо, което в момента достатъчно добра работа върши, поне за нашия бизнес. Много ви благодаря за този интересен разговор. Александър Дурчев от Toll Channels Communication Group, който представи гледната точка на новото поколение български бизнесмени по въпроса за отношението на българите към парите. Вярвам, че разговорът ни с него и с Камен Колчев бе интересен, а сега е време да се пренесем отново към Харалан Александров, който коментира и темата за криво разбраната пазарна икономика. Вижте го. Много от недъзите на пазарната икономика у нас се приписват на, общо казано, наследството на социализма. Всъщност обаче голяма част от тях са малко позабравени практики от началото на миналия и дори от края на по-миналия век. В този смисъл може ли да говорим за икономическа народопсихология? Има много изразен икономически аспект културата. Аз предпочитам да говоря за национална култура по-скоро, отколкото за народопсихология. Не е добре изучена тази материя, но съвсем определено си струва да се задълбочи познаването на икономически аспект на поведението на хората. Що се отнася до добре забравените практики? Да, тези, така да се каже, недъзи са инхерентни. Те са, така да се каже, отдавна открити и класически описани от Маркс в ранните му текстове. Не искам да влизам в идеологическия дебат, който вие споменахте, така да се каже, кейнсианство връзка с неолиберализъм, но съвсем определено е време да бъде трансцендиран този дебат, т.е. да се отиде отвъд него. Значи да се напуснат идеологическите конструкти, в чието плен попада нашия ум, и само тогава ще е възможно да се напуснат институционалните капани, които са заложени по силата на традицията. Нали, влизам в домена на институционалната икономика, на това, което се нарича pet dependency. Начинът, по който работят институциите сега, включително пазара, който, разбира се, е институционално предзададен, в много голяма степен е резултат от традиция, култура, скрити допускания, версия за света, които хората изповядват, но не знаят, че изповядват. Налага се да бъдем малко по-рефлективни по отношение на икономическото си поведение, т.е. да си дадем сметка за скритите допускания, които движат и определят нашето поведение в ролите, в които влизаме. Било от страната на държавата, било от страната на икономическите актьори или на някаква трета позиция. Разбира се, говоряки за недъзите, не мога да не спомена така наречената сива икономика, която така през последните години се превърна в една неизменна част от родния стопански пейзаж. Тези процеси, разбира се, далеч не са характерни само за България и за Балканите, но имаме ли, как да речем, някои специфики, които са характерни за нашето общество? Как да кажа, сивата икономика е пиоративен термин, може би не толкова колкото черната, но тя има в нея нещо мило, познато, питомно и любимо. Нали? Тя е доместицирана. През сивата икономика ние опитомяваме, как да кажа, непознаваемите и зловещи пазарни сили, които ни лашкат насам натам. Тоест, извън така, как, чисто рационалистичната критика, в емоционален план мисля, че трябва да приеме, че сивата икономика, която разбира се варира и границата е много подвижна, е, така да се каже, цената на оцеляването в турбулентни времена. Аз не мятам, че е чак такава трагедия, че част от бизнеса потъва от време на време в сивата сфера. Разбира се, от гледна точка на фиска е трагедия и на събираемостта на данъците, но
Това позволява на хората да оцелеят и в дългосрочен план им дава перспектива. В момента това, което обаче се случи, е много интересно, че понеже в моята практика консултантска се натъквам постоянно на такива фирми, те почват да си дават сметка, че почват и да губят от това, че например не са си обявили приходите предишните години като хората, скривайки ги, разбира се, просто защото не могат да... Реално те имат доста жизнен бизнес, но не могат да го докажат. За да получат субсидии или да получат да спечелят проект с висок интензитет на субсидията и почват да се тюхкат. И ако можех да докажа, че наистина оборотите ми са такива, сега щях да спечеля проекта и отговора им и да, това е. Има неудобство. Нали? Така че мисля, че започва такъв процес на преосмислене. Той е еволюционен. Той възниква поради новите възможности, които предоставят европейските програми за подкрепа на предприемачеството и бизнеса. И мисля, че този процес трябва да бъде оставен да се развие, като бъде подкрепен от правителството, както и от местната власт, разбира се, наместо да се възпроизвежда чисто репресивният модел на натиск върху бизнеса, за да бъде изсмукано колкото може повече от него. И така дойде време да се разделим. Следващата седмица в предаването Сделка на седмицата ще говорим за валутната търговия с водещ Иван Нончев. Гледайте ни, ще е интересно и полезно.